И здравейте, аз съм Minecraft Gold. Днес ще снимаме на Minecraft в сервер Creeper PvP. Нов сервер, по-скоро не нов, а рестартиран. Да ви разведа, да ви покажа всички ларпове. Значи така изглежда спална. Ето тук спалват. И там има вод. Тук правилата. И сега да ви разведа и с ларповете. Warp Enchant. Значи ето го Warp Enchant. Enchant 24 левел. Добре е направен Warp Enchant. Скоро е до спауна. Аз забравих кажете хай на YouTube. И ето го енчанта. Общо взето, значи 24 левел, 30 левел, 24 и 24. И това е енчанта, енчант крон. И сега да пристъпим към втория ларп. Warp End. И ето го Warp End. Съвсем обикновен. Плосък е и всичко. Ето го. Няма какво да разглеждаме, така че да пристъпим на другия ларп. Евент да ви покажа. Значи, чакайте. Ето го Warp Event, съвсем обикновен. Ето го, няма какво разглеждане. И ходим на Food. И ето го Warp Food, спам ви в една клетка, ето. Така, ето това Warp Food. Нищо особено. И сега отиваме в Warp Мазе. И ето го Warp Мазето, тук има хил. И тук е за евентите, когато правите нещо като лабиринт. И отиваме в Warp. Ето го, тук ви спалва. Има спаунър на прасета, това е нещо survival. И това е, ето там ви спалва, това е на прасета. И да отидем към Warp промоция. И ето, Warp промоция, ранг промоция on server. Купуваш ранг Master, получаваш ранг Champions. Купуваш Full Enchant Armor, получаваш Full Enchant Sword. Купуваш ранг Champions, получаваш ранг Creeper. Купуваш Full Enchant Egg, получаваш Full Enchant Sword. И тук всеки вебсайта. И това е Warp промоция. Да отидем на Warp PvP Arena. И ето я Warp PvP Arena. Arena Build. Ето я, нали, тук ви спалвам. Тук падате и са трепете. Creeper PvP, колко хубаво са го направили.
Не може да се излиза. Направим една топка. Тия така и не казаха хай на YouTube. И да пристъпим към Warp ранг. Сега да видим. Това е танк, херо, мастър. Какво е? Чемпион и крипър. Така, танк тъпа, бак, 3 холмета, дел холме. Времетраене 3 месеца, цена 2,40. Текст, там текст. И херо, фит, бак, 7 холмета, плюс предейшн. Времетраене 3 месеца, цена 4,80. И тука Repair Fix 15 холмета бак плюс Predation. Времетраене 3 месеца. Цена 6 лева. Hat Top 25 холмета плюс Predation. Тъпа Fix All 25 холмета плюс Predation. Времетраене 3 месеца. Цена 18 лева. И това е Warp ранг, Warp Snake. Отиваме към Warp Snake. И ето го Warp Snake. Той е до евента. Тук се спавате. На сега в науча. Спавате ли до евента и от тук почва да се прави евента. Много PvP да отидеме. Ето основно PvP-то. Тук не можете да минете вътре вече. Не можете да минете вътре. Влизате, трепете се като луди. И на последно Warp Sprint. И ето го Warp Sprint, Welcome Warp Sprint. Спавате се тук и ето го долу Warp Sprint. Нищо особено. Това е нищо особено. Просто е тук ви пускате и вие трябва да изтичате до другата стена. И това беше ларповете. Сега китовете. Кит старт ви дава старт хелмет, тия работи. И чак след и на 1 час кит ноембър ви дава тия на един месец, на една седмица, 4 дена и на една седмица и 5 дена. И Kit Tools ви дава тия работи на един ден. И това е общо взето. Аз бях Minecraft Gold. Харесайте, абонирайте се за мен и до скоро.